Имаш ли късна на носа, Галина? Ще пробваме да направим по няколко скока, ако не нахвай много шубето за втора година подред. Или сме с малко почерква, че адранена се вдига? Ай, на здраве. Много красиво е. Банските бяха сложен за аквапарка в Несеба. Аз съм в аквапарка, връщат нататък, бали, по тук ми. Времето Карина закара. Е, там ли са посредители да ги. Аз там не мисля, че ще скоча. Абе, братле, е таз, високата скала е там горе. Би ли скочил от нея, бе? Кво мислиш? Чуеш са? Дай да не се чуриш и да... Да скочиш като цяло. Контента. За конта! Що ме за контента? Правим го на разнак. Не, нищо. Не, бе, може да ти стане нещо, в принцип. Абе, защо го правиш? В този момент не ми останаха на опции. Момиче скочи преди мене, всички ма грият от среща. А? Вече не. Трябваш да скоча, няма друг избор. И затова си викам, даже и да умра, дай поне да го играе тежко. Щяхме да ходим на аквапарк. Стигнахме до Бургас, завалявана дъжда. Обаче най-шко, на носа Галина не вали. Решихме да дойдем да скачаме. Прената година от 13-ката скочих до Страшама, от 20-ката най-високото. Тая година вече нямаше връщане назад, брат. Трябваше да го направим. Прием клип кръстих най-високото място, където съм скачал. Сега е по-високото място от най-високото място, където съм скачал. И знаеш какво? Мъжко. Искам да си кажа благодарност на майка ми, на баща ми, на всички ми приятели, които са били с мене през цялото време да постигна този успех. Дължа това всичко на вас. И на моята вярна публика от 1115 сабскрайбъра. 1150 имам. Не знам. 1158 сабскрайбъра. Виж каква е лесна работа. Момичето само си се снимам тук. Не идваме да вършим работа, брат. Не идваме да се снимаме само. Знаеш, снимам как скача по горе, брат. Това е.